Добър ден, уважаеми зрители! Добре дошли в дискусионния форум на телевизия СКАТ. С приближаването на изборите за Европейски парламент, обстановката у нас, а пък и на Стария континент, става все по-изнервена и непредвидима. В Европа до вчерашното единство скърца със всичка сила, а у нас, в България, напрежението се покачва и в резултат на намесата на чужди държави в дейността на нашенските власти. В парламента на България бяха гласувани доста спорни поправки в изборния кодекс, които предизвикаха остри реакции от страна на по-малките партии в страната. Машинното и електронно гласуване отново бяха отложени, а прагът на така наречените преференции бе издигнат на равнище, което обезмисля цялата процедура. Президентът се изказа, че ГЕРБ търси служебна победа, а десните формации поискаха от него вето върху поправките на кодекса. Изневиделица върху българското правителство се стовари аферата Гебрев, която веднага ни припомни вероломното нападение срещу нашата страна, осъществено преди 32 години с така наречената афера Акджа. Противоборството между Москва и Вашингтон на международната арена по традиция не пропусна и българския тепих, изключително удобен за специални операции от страна на враждуващите държави. Как ще се измъкнем от сложните плетеници на световната конспирация? За това ще говорим с днешните ни гости, професор Николай Радулов и колегите Борис Ангелов и Николай Панков. Здравейте, радвам се да ви видя. Здравейте. Господин Ангелов, да почнем с вас и с привършилите схватки в парламента тези дни. Някои ваши колеги считат, че ГЕРБ го е страх от загуба на европейските избори и стяга редицата именно чрез тези поправки. Какво мислите вие? За мен беше много странно 3 месеца и половина преди европейските избори декларацията на ГЕРБ, че дори да ги загубят, правителството няма да подаде оставка. Общо взето, това е достатъчно красноречиво според мен за настроението, което там... Ма това ми звучи по-венесуелски. Нали, помните, че същото стана така. Загубиха изборите, ама не дадоха оставка. Мадуро не даде оставка. Сега вие сравнявате Бойко Борисов с Мадуро. Мадуро ни е голям приятел, праща ни стотици милиони, докато хората нямат какво да ядат. Но, между другото, властта в България е нещо интересно, защото видяхме, че като домакин даде пресконференция американския посланик в Министерския съвет. Той вече е домакин, даже бих казал нещо повече. Да, но това, което той отида и в БНБ да проверява случая с парите от Венецуела в Инвестбанк. И видяхме и посланичката на Великобритания, така се яви в Министерския съвет също. Тоест ние сме малко като, как да кажем, като на дистанционно управление. Айде, така да го наречем по-модерно. Ама вие ще предизвикате гнева на Борисов, защото се ядоса той вчера за подобно заглавие. Западните посолства взеха България на ръчно управление. Един вестник го помести това заглавие. Ами, вижте, когато се дава пресконференция, обикновено първо говорят домакините. Нали? В нашия случай не беше така. И трудно е следварително, както така на майтап се казва, да се обяснява кой е бил водещия, па кой е бил изоставащия. Плюс това вчера американският посланик направи още веднъж така ясен жест, като той отиде в БНБ, което показва, че едва ли има особено доверие на думите и на премиера, и на прокуратурата във връзка с венецуелските пари. Някъде, извинявайте, че ви прекъсвам. Да, да. Стана въпрос за посланник. Някъде прочетах, че самия посланник някакво интервю, майче за Свободна Европа, вижте как на Свободна Европа говори със съвсем друг тон. Той казва, че нещата в България не са добри и трябва да бъдат контролирани от Съединените щати. Не само професора. Той директно го казва, че ще има още контрол. Професора със сигурност много по-добре от мене ще обясни, но фактът, че американският посланик лично казва, че ще пристигне наблюдател от Съединените щати, който ще следи за проблемите с корупцията и върховенството на закона, е повече от красноречив. Няма какво да се коментира дори. И така. Така че интересно е. Господин професор, тъй като се връщам пак на то, не знам защо така стана, може би така е прието и в други държави, но Борисов е по-словохотлив, когато е на чужда територия. Вчера в Мюнхен той така развърза торбата с лафовете
И каза нещо, не знам дали сте го повярвали, вие, защото това е вече във вашата сфера. Той каза, че не американците, англичаните са дошли при нас, а ние сме ги светнали, какво става по тия въпроси. Ние сме ги извикали. Да, извикали, дали сме им съобщили тия неприятни новини, интересно за нас неприятни, па ние на тези съобщаваме. Странна работа. Това е в унисон с новата грандоманска роля на министър-председателя, който вече се дистанцира от вътрешните проблеми. Те по-скоро бият върху някои членове на правителството и господин Цветанов, а той се занимава с сериозни международни въпроси. С Ердоган, с Тръмп, с... Тереза. Да, Тереза. Да, всъщност... Заедно са играли нещата в банки. Да. Нещата са на много по-високо ниво и той не може да се занимава с такива елементарни проблеми, каквито се създават... Които дори казва, собствената ми партия не ме интересува, какви ги върши. Но забележете, дали ще ни дава акъл прокурора Чайка или американският посланник, изглежда по еднакъв начин неприятно и неудобно. Да, така е. За съжаление. Това, как го вие, наистина ли може да се случи такова нещо в друга страна? Не. Да додат посланиците... Макар, че аз съм сигурен, че той ги е извикал. Те, като дипломат, ти не мога да искаш среща с министър-председател, а трябва да искаш с външния министър. Господин, ако имаш нещо Слаков, да му още съобщиш. Нещо. Да. Събрахме изпълнителната и съдебната власт в едно, което също е така доста демократично. Тоест, искам да кажа, че се е нарушил целият, бих казал, дипломатически ред и той го е нарушил министър-председател, а не посланницата, надявам. В името на световното добро се правят такива неща. Да, ясно. Значи починът на Венецуела и у нас вече се чувства, за съжаление. Господин Панков, тук напоследък съдбата на един такъв... Но айде, преди да минем на този голям, бих казал, случай Гебрев, преди това да кажем нещо, което чух от вас аз оня ден, но най-вече за циганския въпрос... Гебрев, като фигура, нали, ще я споменем в началото, търговец на оръжие, търговец на смърт, той ли е беше по-важен неговата съдба или съдбата на тия 300 души, които му изгоряха им там работните места в Войводнино благодарение? Никой не каза, има ли саботаж там, няма ли саботаж. В целият Пловдивски окръг горят разни предприятия и никой не подозира някакви подземни сили. Всичко е наред според прокуратура и според следствие. А ние с вас сме говорили и вие сте говорили много за една, две, три етнически партии, които непрекъснато шарат из тези райони и непрекъснато ги подстрекават срещу геурите, така казано в кавички. Онова, което преди това беше демонстрирано, благодарение на Хелзинския комитет, е именно, че хората от, т.е. пришълците в Войводино, т.е. ромите, трябва да бъдат оземлявани, преди да им, т.е. трябва да бъдат настанявани в общински жилища, преди да им бъдат бутнати бараките. И непосредствено, след като кметове се загрижиха за тая работа, се подпали единствения поминък на това поселище, защото... И повечето роми работят там, нали? Даже аз бих казал, че някой ром може да ги е подпалил без да му пука, че роми работят тук там. Тук няма да се съгласа с вас, примерно Солаков, повечето българи работиха в това предприятие, няма защото значение, всички ромите сме българи, дойдат помощ и те не работят. Това е характерното. Малко по-късно дойде и декларация от Европейския парламент за ромския въпрос, свързвайки го с геноцид и разни други такива гръмки фрази. Не след дълго се заговори и за това, че ние не трябва да обръщаме внимание поне на една единствена концепция за сега, дадена от ВМРО по циганския въпрос, в която Шалом и там други организации припознаха някакви нацистки символи. А едва ли спазването на закона може да му се даде знак за равенство с фашизъм, нацизъм или някакъв геноцид. Изглежда българският политически елит, защото за мен това не са партиите, те сами са избягали от партийността. Българският политически елит наистина отиде в някакви облаци, качи се на някакъв балон и се дистанцира от земното притегляне. Те не напипват нито пулса на
народа си, нито пулса на европейските процеси, а действително съм съгласен с професора, че започнаха да се занимават с някаква глобална политика, за която хем нямат вътък, хем никой не ги и допуска. Това, че ние си говорим, е отделен въпрос. Между другото, забелязахте, тя мина една новина, тя още не се е разрасла, сутринта я чух, за операция на македонските тайни служби, но пак под подношение на американските служби, и за залавянето на голяма група ислямисти, които са готвили терористични актове на македонската. До ние, при нас, господин професор, не ни пука от тия работи. Нашите служби никога няма да излезат и да кажат, тук в този район нещата са еди къде си, еди как си, както имат, така бих казал, практика. Дори ЦРУ в своите сайтове разказва за някои операции. Ние защо поне не успокояваме населението, че нещо е наред или пък нещо не е наред? Ами, това е проблем, който не се е появил сега. Ако се върнем на редица доклади последните 10 години, които службите за сигурност са длъжни да предоставят, част от тези доклади е публична и се отпечатва в вестниците, част от нея е класифицирана информация до някаква степен и се поверява на депутатите, а част пък въобще не се показва на никой. Вероятно на министър-председателя и на президента се дават извлечения. От всичко това, което се чува, нещата са прекрасни. Работят специалните служби, всичко е безопасно, но аз правя един паралел с това, което твърдат не службите за сигурност, а Министерството на вътрешните работи. То също твърди, че всичко е прекрасно, че престъпността намалява, че разкриваемостта се увеличава. Тоест, ние абсолютно сме уверени, че това не е верно. И този паралел води до това, че едва ли можем да имаме доверие на това, което отчитат и ни представят публично специалните служби. Вие видяхте вчера или онен ден беше това съвещанието националното на МВР, къде беше поставено ударението? Върху телефонните кражби. Все едно това ни е най-големия проблем на нас. То, че е проблем, проблем е, но все пак това се дължи на наивността на някои хора, а не на престъпните умове, които се възползват. Господин Слаков, да. Преди, може би, месец гръмна един много голям скандал. На журналистите бе хвърлен един материал, какво означава това хавава, финансирането. Арестуваха 46 души показно, след това оставиха един журналист и двама или трима сирийски граждани и една българка от ромски произход, така като наблюдавах тена. И това умря. Това умря, като никой не каза, а там се говореше също за стотици милиони. И евра, и други такива неща. Говореше се за финансиране на тероризма. Това нещо бе заменено със скандала Венецуела и използването на нашия или европейския и всякакъв банков механизъм. Тези пари са идвали по банков път. И тук сега някои хора искат да ни обяснат, че този механизъм е пробит, т.е. системата на банковото стресиране. Нали? Бяхме оцеляли там по някакви европейски стрес-тестове. Не, сега сме в европейски стрес-тест. Добре, извинявайте, аз тук четох едно пространно интервю на Хърсев, знаете го, да. Специалист, безспорен, но той твърди, че финансовото разузнаване не било изобщо длъжно да се впечатлява от тези суми. Господин така ли е, Слаков, господин Ангелов? Значи една държава, с която ние имаме 10 000 долара оборот, да. И от нея идват за много кратко време 140 милиона долара. И като знаеш каква е обстановката в Венецуела. Като знаеш, че има, нали, неясно кой е президента. Че кой е това разузнаване, нали? Което не му звъни една камбанка. Да, и имаше, пък излезе в израелските медии за друг такъв случай с израелски така вълка от София, както Израел го наричат. Да, и отново явно ние не сме разбрали, защото се казва, че човека няколко години живее тук. Тоест, за кой говорите? Пак такъв скандал, друг подобен. Инвеститор, да. Както се казва. Инвеститор, да. Интересно е, че на този фон 400 000 фирми до вчера трябваше и включително и неправителствени организации да дадат декларации какво обучение са провели по пране на пари. Значи, службите го искат от фирмите да провеждат. Тоест, едно, всеки от нас, нали, като едно време, аз нямам толкова спомени, но вие имате, нали, бъдете бдителни, значи ние да бъдем бдителни, пък службите
За тях не важи. И да им докладваме. Ама всички да знаем, че там над 10 и над 30 или всяка една операция се докладва. Да, нали, не говорим, че и електронно сайта беше претоварен и спря да работи. Плюс това, професоре, доколкото си спомням, ДАНС гласувах един закон, в който офицери на ДАНС тайно под прикритие могат да работят в различни институции, където са така деликатни, като банки. Нали? Да. За това става въпрос. Господин Солаков, да. това беше излишна промяна на закона, да. Защото закона за ДАНС позволява ДАНС да се инфилтрира в която и да е българска структура, било по-частна да или държавна. Да. Така че тук става дума за инструментариума, който ДАНС би трябвало да ползва. Очевидно този инструментариум те не умеят да го ползват или той въобще не съществува. За агентурните мрежи сме сигурни. Имам определено колебание за специалните разузнавателни средства, защото точно с ДАНС се получиха големите скандали. Те отказаха да им се правят проверки. Те отнеха достъпа до класифицирана информация на заместника на бюрото за контрол на специалните разузнавателни средства. Тоест там очевидно е, че цари някакво безредие. И сега, тъй като трябва да отговарят за това, което се случва в публичното пространство, то е свързано с сигурността, правят всичко възможно да прехвърлят тежестта на всичко, включая и тежестта на доказването, върху хората, които те трябва да защитават от престъпни посегателства. Искам да кажа няколко думи за хавалата. Хавалата е система, през която пари не текат. Това е система на взаимни прехващания и много ми е интересно какви доказателства е събрала за тази група прокуратурата, защото такива доказателства писмени не могат да съществуват. Заловени са в тази дама, която може би е от ромски происход, 30 000 лева. 30 000 лева са оборота на една крадла за една седмица. Точно от същото. Джобните и пари. Всъщност, световният тероризъм, както го познаваме от последните 7-8 години, е изключително ниско бюджетен. Той се извършва с подръчни средства, с откраднати коли, с ножове, които можеш да откраднеш от близката дюнер кебапчиница. Дюнерите са символи на мира, да не забравяме. Така и те ни защитават от тероризма, точно нас обаче. Разбира се. Въпросът е в това, че едни 140 милиона не са малко пари. И би трябвало една лампичка да светне някъде. Би трябвало някой поне да се заинтересува. Но има и друго нещо по отношение на тази банка. Аз съм сигурен, че банките изпълняват задълженията си по няколкото закона, свързани с това да сигнализират службите. Но тази банка някога беше създадена... Неразузнаване. Синодална банка ли се казваше. Тя всъщност беше създадена от разузнаването. Разузнаването имаше много силни позиции точно в Венецуела. Дълги години нашите специални служби и производителите на оръжие снабдяваха Венецуела, левите сили, с оръжие. Те, разбира се, им плащаха, защото имаха пари. Но в един момент, в който спряха да имат толкова много пари, голяма част от ответните средства, с които заплащаха за оръжието, се оказа, че са наркотици. Тоест, като си говорим за тези пътеки, отъпкани пътеки на наркотрафика, една от тези пътеки е оттам. Ма и не случайно граждани... И банката като банка, която е свързана с някога, не казвам, че сега е свързана, но тя си има своето родословие, своята гносеология, по един много естествен път се оказала банка, през която минават такива пари. Когато държавата беше всичко, нали, на времето при 10 ноември, тогава и знаете, и тези коридорите и на оръжието бяха канализирани, Кинтекс работеше в тясно сътрудничество с службите. И всичко бяха офицери. Всичко, да, всичко беше канализирано и след хаоса настъпи, след настъпването вече на разпадането на старите връзки и на старите служби. И всичко беше харизано на частни търговци, които не винаги работят по законен начин. Имаме зрители, уважаеми зрители, вие също може да участвате. Първият е на лице. Добър ден. Добър ден. Кажете, господин Симеонов, слушаме. Бих желал да говоря в качеството си на бивш банков служител. Абе, вие какво ли не сте били? Да, така се случи в моя живот. Да. Да, аз съм абсолютно провалил се международен превозвач и спедитур, искам да подчертая. Бивш банков служител.
а богослов и календаролог. Да сте били разузнавач случайно, не сте били. Боле? Разузнавач, шпионин да сте били, не сте. Не, по принцип аз мразя военщината, полицията. Добре, и това... давайте, давайте по-кратичко. Да. Като бивши банков чиновник да кажа да. За Венецуела. Да. За тази седмица по нова телевизия гледах Хърсев и Безлов. И Хърсев, разбира се, човека много добре обяснява, вика, вижте какво, а 40 години съм банкер. Но и обясни. И господин Безлов му вика, това е лявата гледна точка. Лявата гледна точка. Господин Хърсев продължава да обяснява и Безлов казва, това е банкерската лява гледна точка. Разбирате ли, господин... Добре, кажете като банков чиновник, има ли лява и дясна гледна точка? Няма, разбира се. Да. Да Хърсев беше изключително професионална гледна точка. Ама не е верно, бе. Слушай сега. Иване, слушай сега. Добре, аз съм бив банков. Добре, не, ти ако си банков, ако си банков финансов разузнавач там в банката, нали, или в Данск, имаш връзка. И ако пристигнат тия милиони, какво трябва да направиш? Не трябва ли да се обадиш някъде? Не, само ако има съмнение. Е. Тогава, те са спазени цялата процедура. Ама да, разбрах, ама процедурата е спазена, разбира се, ама само дето не са съобщени на данъци. Във всяка банка България е почти ежедневие да пристигне някаква валута. Така е, така е, така е. И банката, която е изпратила тази сума, да каже на нашата банка, стоп, не давайте парите на бенефициента, защото има и такива, такива съмнения. Това е почти ежедневие. Така че няма нищо толкова. А другите са невиновни, както разбрах, каза господин Кръсен, това са два танкера. Но аз искам друго нещо да кажа, което никой не го знае и не може да го знае, защото не е бил в кухнята. След като паднаха двете кули, постепенно САЩ успя да наложи на всички банки по целия свят, на всички държави, да се приеме един голям свод от нормативи, международни конвенции и в националните законодателства да има закони за против пране на пари и против финансиране. Е, това нали не е лошо? Не е лошо това. Да, точно това не е лошо. Това на пръв поглед е прекрасно. Само, че САЩ какво правят? Те правят също политически диктат на целия свят и на всички банки чрез паричните долари потоци. Значи всеки техен враг може да го обвинат. Ясно, Андрай, разбрах. Има логика в това. Нека да кажем няколко. Да, има логика в това. Това има логика в това. Нека да не забравяме Хърсев кога беше банкер и кога беше заместник шеф на БНБ. През 90-те години. Какво се случи с нашите банки през 90-те години? Е, дали Хърсев ли е виновен? Значи за професионализъм, когато се говори, нека да имаме предвид. Ясно, разбирам. Той е от групата виновни. Да гледаме делата. Аз не казвам дали е виновен. Аз казвам, че имаме резултати от тогава. Не е виновни за нещо, че го осветляват по друг начин. Те твърдят, че ето както сега, че нищо не се е случило. Да си докаже професионализма. Това е всичко да било кажа. Законно. Така. Твърдат всички това. Защо сунати банки, включително банката на Англия, блокираха моментално, когато се появи, когато се появи противоречие в парламента ли е властта, в президента ли е властта? Защо се прави това? Защото утре би могло да има претенции към тези банки, че благодарение на тях са изнесени пари. Какво добре, обаче, това е има прав, много Симеонов, важен въпрос. Откъде на къде щатите ще лидират в тази гледна точка? Защо те ще додат тук? Кажете, и даже чухте ли го американски посланник какво каза? Ние не даваме на венецуелския народ да му откраднат парите. Толкова години му ги крадете там чрез фирмите на петрол, а сега изведнъж се сетихте за венецуелския народ. Нека да кажем и нещо друго. Така ли е? Не, отговаряйте ми, защото вие сте такъв и обаралак, както казват турците, обал камък. Да. Как се казва право, куме в очи. Така. В Америка има един закон така. За изпирането. Те има много закони. Не, този закон е много важен, защото засяга и България. В момента има едно дело, точно по това. И въпросът е такъв, че в федералния съд ти можеш да повдигнеш обвинение за прането на пари, за кражбата Магницки на пари. Магницки ли беше? Не, това Магницки е друго. Да, просто, когато ти имаш съмнение, че
парите ти като бизнесмен са откраднати и са препрани по нечестен начин или пък техния произход е от наркотици и от други такива незаконни неща, Америка си е разрешила лукса да гласува такъв закон, че насякъде по света ще преследва тази дейност. Хубаво. Ние обаче пропускаме нещо много важно. Тя ходи и съобщава, това не е лошо. Не само ходи. Ходи направо и казва, ходи и конфискува. Да. Конфискува. Конфискува, това ми е странно. Това е важно. Да, да. Америка остана Америка. Въпросът е какво направиха нашия външен министър и главния прокурор в така нареченото хубаво емирство Оман. Какво стана с Оманския фонд в същата тази банка? Какво стана с милионите, които ушким някакъв принц бил сложил на депозит в банката, която сега в момента я коментираме за венецуелската афера? И тук идва другия момент. Когато Турция не разви скандала с Булгартабак и контрабандата през Катар и усвояването на ще излъжа, но поне на 150 милиона на месец от контрабанда. И когато един български така мастит бизнесмен и депутат беше замесен в аферата и после хвърли горещия картоф, по-скоро ликвидира Булгартабак, какво се случи с нашите служби? Какво се случи с премиера? Искаха него да го правят шеф на служба. Така. Още нещо да кажем. Сега, когато някой казва, че били два танкера, тези пари от Венецуела, нека да погледне не по принцип, а конкретно. Парите са много повече, отколкото е капитала на тази банка. Тоест, за тази банка тези пари са ужасно много. Така че, нека да не подценяваме и най-вече... Боже, никой не спори, най-важният не трябва въпрос, да се тия най-важният въпрос е къде са отишли тези да пари. Пълна информация. Нека да кажем къде са отишли ако тези е честен пари. Ако е бизнеса, нали така, професоре? Да. Ние така питахме най-добросъвестно БНБ. Но все пак идват и ти командват. Те имат някакъв закон, казва Никола. Идват и казват по нашия закон. Ето го. На времето едни прокурори ходеха, съдиха в други страни, обвиняват някой, който... Помните ли? В Чили ходеше един испански прокурор, защото според него би трябвало там да се съдат някакви там моли пиночет, че не ще. Ма той по нашия закон имаме тези неща, на които те желаят да тоест, се спазват. Тоест Цацаров може да отиде навън и да осъди някакво. Говорим за банките. И най-важният въпрос е къде са отишли парите от Венецуела? Къде са отишли парите? Ами ако те сега раз... Ма не, много логично. Венецуела, ето са една логика. Венецуела е блокирана, нали така? Венецуела праща тук и казва на приятел, адвокат, върви купи там нещо. Ама не за... Венецуела, а петролната компания. Бе, добре, който пае държавата Венецуела. В държава, която не може, плаща по един долар иска да избегне, заплати, иска спортна да федерация, не и на спортна федерация. А, така, ама много банки значимо го правят това, не само ние. Ама не е ли съмнително това? Абе, съмнително е, ама по кой закон? По кой закон? По нашия или по американски? Тук или професора да каже. Да, трябва да се създаваме в малко по-различна посока. Ние до сега разговаряхме за това, че банката е длъжна да докладва и така нататък. Някой е длъжен всъщност да разследва. Всъщност, сигналната дейност, т.е. получаването на сигнали, е работа на специалните служби. Ако отвориме закона за данъци, ще видим, че те са задължени да създават условия за получаване на сигнали. Това значи агентурна мрежа. Включая в банките. Точно в средите, да, които са рискови и така нататък. Тоест, тя не трябва да чака банката да й каже, абе, тук има един много съмнителен превод и те да дойдат да го счетоводят, да направят плюс протоколи. Плюс това, както каза ти преди малко, банка с лоша слава от по-рано на ГЕН. Може би, е, лоша, може би за ДАНС е хубава слава, защото казва, това е банка, с която са свързани колеги. Я, да, да я ми е там, да седи там някой да... И всъщност нашето контрразузнаване и не само контрразузнаване, българското ФБР, както го описаха във вестник Стандарт много пъти, без по-скоро повтаряйки структурата на руските специални служби, а не на ФБР, което е видимо, ако отвориме страницата на ФБР. Тази структура всъщност все повече се превръща в административен, а не в разузнавателен орган. Тя иска с административни средства да прехвърли всичките си отговорности, действия и дейности на други с хора, страни и организации. И това е лошото. Това значи, че ние всъщност нямаме жизнено контрразузнаване. А по отношение на лидирането, дошъл американският посланник и правил еди какво си. Еми, който може, той е лидера да, в международното представление. Защо българският посланник не иде в Щатите и не държи някаква реч в официалните посланник? И да кажем още нещо за Дан, защото е важно.
Вчера, заради тия декларации, защото всички в последния момент ги подадоха, защото нямаше разяснителна кампания, блокира им електронната система. Това е в седмицата, в която ние казваме, че чужди хакери, разбира се, руски, ще ли да ни нападат заради изборите. Ами извиняйте, това е абсолютно несериозно. Да, вместо да тормози банкерите, тормози обикновените хора. Ето това се получава. И не му работи електронната система, при положение, че са брани от хакери. Елементарен закон. Има, който обаче има много тежки санкции и той се нарича закон за статистиката или валутния баланс на държавата. По този закон всяко лице, което има трансфери над 10 000 долара по сметката си, е длъжно да прати декларация в БНБ по този закон. Значи, само този закон трябва да е изпълнен, за да може не ДАНС, не БНБ, абсолютно всички по веригата да разберат за наличието на тези милиони. Защото ние говорим за 10 000. Знаете ли каква е санкцията по този закон? Ако такова нещо се констатира от 5 до 10 години, това е почти като равносилно на убийство, по непредпазливост. И аз питам сега точно в този момент. Кой точно не е видял, не е администрирал и не е подал? Адвоката ли, банкера ли, главният счетоводител на банката ли или в БНБ са спали? Ето тук вече идва и другия въпрос, че наистина посланника, аз тук няма да се съгласа, че Бойко го е поканил. Посланника отишъл да потропа на вратите, защото вие видяхте ли и главният прокурор и така на речения шеф на ДАНС, че бяха като попикани мушката. Правили са се на удара, да, не се е наложил човека. Де-факто да това е, и да го кажем за нашите зрители, това е портфела на Дилян Пеевски. Тази банка е личният портфел на Дилян Пеевски. Не, и когато аз съм абсолютно убеден, че е така. И мога да го докажа с факти. Вие забелязахте ли, тази банка уж така слабичка, малка, пък купи хич не е втората, слаба, хич не е втората малка. Сестра на КТБ. Там да. Е така я купи с един финт. Конкурс е много интересен. Да. Защото други банки там в конкурса. А там не бяха ли скрити някои парички от пропадналата КТБ? Там е много странно от гледна точка на миналите стрес тестове. От КТБ. Пак се скредити от тази банка. И затова никой да не ми говори, че Дилян Пеевски е кукла, маша или някаква има роля на... Той има водеща роля и другия момент, който е. Освен тази водеща роля, отвънка идват да ни кажат, че корупционните схеми, защото и в Оман се води дело, там ще има също осъдени. И в Америка ще има осъдени. И кой е на топа на остата? Българска народна банка. А не е ли посланника отишъл да връчи съобщението за съда на директора на банката, защото той е призован? Там има дело с жури. След известно време ние ще гледаме един много сериозен дебат. Едно реалити съдебно, ама наистина. Защото нашата съдебна система е малко... Тук, нали, си има конкретни хора, които са си акционери, надзорен съвет, управителен съвет и така. Нали, Дилян Пеевски се превръща в някакво универсално извинение за всички, както хората, където искат паркират, включат аварийките и мислят, че това им е решението. Нали, малко така се получава. Нали, не знам. Но БНБ... Ами в самия факт, Боре, че Булгар Табак вече е ликвидиран тотално. Оня ден казаха, че последните остатъци, къде в Благоевград, там били нещо... Даде. Кой му го продаде? Всичко свърши. Не съм аз. И в чия полза отиде, отиде Булгар Табак? Декларира, декларира. В чия полза? Изчезнаха българските марки, цигари. Кабинета Борисов едно, аз доколкото помна за продажбата на Булгар Табак. Точно така. Ама със съдействието на Движението за права и свободи. Добър ден, заповядайте, ало. Ало? Да. Добър ден, господин Солаков, Станимир Гелемачев от Ивайлоград. Слушаме те. На всички е ясно, че има такива пари, нали, такива пари приведени от Венецуела, има. Дори имат вестник, който няма брой, където да няма по цели статии за Венецуела и за въобще за ставащото в Венецуела. Но въпросът е, че не само венецуелски пари, ами американците да кажат с какви пари се финансират в България някои радикални ислямистки организации. Да кажат за отворено в чисто повече. Да кажат с какви пари години наред се финансираше вестник за МАН България. И така нататък. Вярно, има и руска пропаганда. Те доскоро имаха вестник, който... А кой е вестникът, който пише за Венецуела често? Ще ви го прати, господин Солов. Ма как се казва?
Вестника се казва Работническо дело. Добре. Там е съвсем друго нещо. Нали? Хората от солидарност. Добре, разбрах, разбрах. Благодаря ти много. Тоест, не, той мисли, че те са взели парите. Между другото, не знам дали го четете този вестник. Не, той излиза на не знам, един път месец или един път на 15 дни. Той има абонамент. Драги ми журналисти, ти трябва да четеш всичко. Не дей да така се измъкна. Това, виноват. Там има интересни статии от един бивш посланник Веселин Стоянов. Той ни е гостувал тук в Берлин, помните го? Да. Който разказа тук как го е сменил Ахмед Доган, казал то да се махва там. Представете ли си Ахмед Доган каква мощ е имал при Соломон Паси, който не знам с нощи защо така мина на ура в едно телевизионно шоу и там се изкара като един едва ли не радетел за свободата на печата, като си спомняме, че при Соломон Паси бяха черните списъци към, за да не се допускат някои журналисти в държавните медии. Това е тоя човек. Беше похвален, като едва ли не бил човека, който държал на свободата на печата. Ти не знам, Боре, дали си бил в този черен списък, защото не ти си кротък бил, човек. Не съм бил, не. И няма да влезеш така лесно в такъв но списък. Но интересна тема от седмицата бяха посланиците. Ви разбира момент се, само да чуем зрител. Да, ало! Искам да кажа Ротфронт Мадуро. Кога ще после войната, аз съм лайде, да стана. Ама виж какво, Станчов, ти трябва да си спомниш Испанската война, нали? Ти вече я усещаш. Испанската война се повтаря. Само, че сега ще бъде по-жестока. Да. Защото, а другарят Путин, както знаете, не е хвърлил така случайно око на Венцуела. А пък, между другото, ще кажа всичко виновен тук Путин. Този зъл демон, който вие, нали, с него си биете всички ръцете. Путин е виновен за всичко. Той направи тези неща. Абе, как ще е виновен човека, бе? Я виж как го ласкаеме тук. Е, сега ще идва неговия човек на 4 март, ако не се лъже. Ще му се молиме за хъба, за газа, изобщо как ще е виновен човек. Молите се, не ни набутвай в скандал с Русия. Само ти кажа, може ли да ти кажа? Да, да. Това тренираше с тези самбисти, ги правеше на меле всичките и си удари по бедниска човека в пръста, защото си идва може и в България. И тогава ми се мъка ми е за вас, господин гражданин телевизионен водещ. Какво ще ме арестуват руските командоси или какво ще стане? Не, не, това е глупости си, но той с такива глупости. Ще дойде тук и ще ги даде всичките по един шамар, колко скучен, че ум ще ви зайде. Добре, Станчов, дай тук. А, добре. За да го отрезвим, господина, да кажем, руснаците съвсем ясно си казаха, че заедно с Китай те имат 80 милиарда долара вложения последните 10 години в Венецуела и тях това ги интересува. Те казаха, че са се свързали с тях от опозицията, че са им гарантирали, че нищо няма да се случи. Апропо, опозицията в Венецуела също е лява тая, която се бори за властта сега и беше признат лидера и сега, Венецуела е така тема на външната политика, която утре ще разказваме. Тук нас не интересуваше само финансовите ни връзки с Венецуела, но това, че Путин е злодея, както каза Станчов, нищо чудно. Аз пък имам, аз тук преди малко споделих с професора, че няма да се очуда, ако аферата Гебрев не е инспирирана от руските тайни служби, които са го потвърдили на ония главновите англичани, които само чакат нещо по отравянето, които ни го връщат с един такъв, нали знаете, в билярда, как се казва това, как се казва, карамбол. Да. И които са тук, ние ще се изтрепяме пред изборите, накрая ще падне правителството на другаря Борисов. Аз не напразно съм кръстил облаци над Дундуков едно. Нищо чудно, като знаят, вижте как мълчи. Москва мълчи. Песков даде изявление, леко иронично, да. Но лично Песков. Нали? Ама колко ме на нас? Те ни знаят, че от едно такова драсване ние почваме. И се фанаха уния. Англичаните веднага дойдоха. Аз за това за следователите искам да питам. Каква е тази свобода на следователите? Те ни пуснаха на времето, когато искахме да разследваме Георги Марков, помните? Скотланд Ярд не ни даде тази възможност. А ние имаме ли спогодба, господин професор? Всъщност да. Те нямат основания да разследват, защото тяхната система на разследване и правната система е различна. Това е все едно български адвокат да иде да води дела в Англия. Така е, същото, да. Няма как да стане, но вие сте прав, че цялата тази история и с Скрипъл, и с разхождащия се едва ли не със служебна карта офицер. Толкова наивно, да. Прилича на една елементарна проверка да се види. Дали е възможно в Европейския съюз, все още Англия в Европейския съюз,
е възможно Руснак, подозрителен Руснак да си прави каквото иска. И всъщност проверката показва, че да, възможно е. Самата Америка показва страх и те това как бе каза, на стърви руските служби. Те от всеки ден правят по нещо. Усещате ли? Звучи, те дори пускат слухове, че те ще саботират евроизборите. Тук на Цветанов идват, сигурно и му казват, ти там внимавай, кибератаки. Дори Дончев се хмана на тази. Аз мислях, че е по-умен този човек. Вижте сега, кибератаки, ти трябва да имаш киберсистема. Той трябва да имаш електронно правителство и да станат тия саботажи. А не на Данс да се бъдва. Не на Данс от декларация. Ние не мога да гласуваме с машина, кибератака ще правим. Или киберзащита ще правим. Но не знам, пропускаме нещо, което... Това е на тайните служби. Да създават сложности от прости неща. Не знам дали ви е мярнало в информационния поток ареста, домашния арест на шефа на белгийските тайни служби, който бил в някакви връзки с Русия. Да, но това е масово, да. Така, следващото, което е, вече ме втрещи и аз наистина изпадам в една хуверщина, нали, смисъл така на хувър психозата от комунизма. На Маккарти даже. да, и макартизъм точно. В Германия е предотвратен държавен преврат. Да, с много големи приказки бяха. С един съветски такъв руски. Да. Аз го викам съветски, защото там на 32 години спортист, който финансирал десницата, крайната десница на Федералната република. Защото източна Германия си остана под влиянието на съветизма. Не можаха да ги променят до край. Следващия момент, който е една дама от резидентурата на ФБР, която тук е работила по ислямския въпрос, изведнъж си дига агентурните зависимости и отива в Иран и предава цялата агентурна мрежа в Европа. Да. Тя от ФБР. Да, ама ние какво правим тук? Слава Богу, че нашите неща... Не, ме вижте какво сега. Вие са, не знам дали проследихте, английските тайни служби тия дни честват 100 години. Кралицата дори отишла там, ми сложила някакво тайно послание и там уверили, че шефа на Ми-6 или на Ми-5 остава. Там при тях също има противоборство. Ако сте гледали английските филми на шпионска тематика, те са десетина много добре направени. Още от времето на Тони Блеер, как имало противоборство между тайните служби и него, за Ирак, за това. Тоест, английските тайни служби си правят пиар по най-невероятен начин. Какво му пречи на Кремъл да кажа, я тия там, те търсят някаква победа, я да им подхвърлиме тук българската следа. Плюс това не забравяйте, че по времето на Акджа, вие сте малки и не помните, по времето на Акджа руснаците не много защитаваха. Дори ходеха тук от ГРУ, помна Ваксберг, се казваше, един Аркадий. Помниш го, чувал си го. Той беше баща на тази, дето е голямата човекозащитничка, госпожа Татьяна Вадева. Той си беше от ГРУ. Аз бях в Анкара, когато той дойде при Момджу, Огур Момджу, който беше най-големият спец по контрабандата и по това. Той дойде и му внушаваше неща, които ако он я беше се хванал, срещу България щеше да почне още по-голяма. Руснаците се опитваха тогава, ние им бяхме опитно зайчи. Тогава, въпреки че бяхме съюзници, ма те още тогава почнаха да ни правят номера. Те на бай точно помните какви номера му правиха и накрая му стовариха възродителния процес, да го отиде, да не се не виде. Но да не влизаме в тия дълбоки конспирации, както се казва, защото ще излезе нещо, което е много важно, че тук наистина ние сме съвсем безотговорни и си правиме каквото си искаме, т.е. нищо не правиме, както каза ти. Господин Солаков, да. На фона на всичко това и на фона на предстоящите европейски избори, които най-вероятно са комбинирани с референдум във Франция, който Макрон си залага кариерата, при положение, че всички референдуми дадоха обратния на очаквания резултат. Е много интересно какво става с нашите посланици. Ние пращаме посланици, изключително интересни хора. Готини, бе, как? Които много разбират от тия работи. И що да не разбират? А най-интересното не спазваме закона, че в София министерството ще се управлява от такива професионалисти, като Екатерина Захарева и Георг Георгиев. Те другите заместник министри отиват посланици. Не, те отиват от една друга страна. Не знам дали това е нормално. Аз мислях, че имаше някакъв закон, който трябваше задължително да седат в страната 2 години. Ама... Има такъв закон. Да, ма сега това не е толкова. Но и заместник министрите бяха. Не, ако е много добър, но има някакъв
няколко посланника, няма да им казвам имената, защото не е много комилфо, които работят отдавна за чуждите тайни служби. Затова си ги местят там, където им са необходими. Мога ли да спомена един посланник? Един от тях беше в Белград, Париж, сега не знам от Италия къде го пращат, Лондон. Той е вечен. Ама мога ли аз един друг посланник? Ами Тафров, помните ли как го разкарваха американците? Ама не професионалистите са по-интересни. Като почнат от Рим, Париж, Америка, къде го разкарваха? И са искат да ни го направят евродепутат. Еми, да. Що да не го направят? Колко ме? Той е интересен човек. Вътрешния избор, аз го считам за провален, така наречената провалена десница, ама това е отделен въпрос. Как така, бе? Как се пъчат по екраните? От 19 000 симпатизанти да ти гласуват 5, това е повече от срамно. И то външни. Но аз искам да коментирам посланник Бъчварова, защото и тук много е важно това нещо, с оглед на факта, че тя абсолютно не е подготвена за дипломатическа дейност. Твърди се, че е дясната ръка на Борисов или поне го спасява от много гафове, а сега тила на самия премиер се овакантява. Друга клюка, която трябва да понуча и в Ганкиното кафене е, че преводачката на Уорли, който между другото вместо на дипломатическа служба отиде в Москва в някаква фирма да работи, ще я замести в кабинета. И аз наистина се чуда дали не му дърпат килимчето на самия премиер. Ами аз за това казах началото, че това натам ми отива. Ти чуни американският посланник е казал, че контрабандата в България е твърде сериозен въпрос, за да остане извън контрол. Защото тя е държавна политика. Да, това е най-страшно. Самия факт, че изпращат специален човек, който ще следи за корупцията и върховенството на закона, е повече от жълт картон. Дигат ли му жълтия картон? А госпожица преводачката до сега беше външнополитически съветник, заедно с едно момиче, което е няма да си дадем премиера, господа. Няма да се бориме за нашия премиер. Ако не го дадем, трябва да разберем. Знаете ли какво ще настане, ако сложат премиера? И сложат, не знам кой, ама се сещате кой. Стоян Денчев мога да сложат. Що? Да, той е Стоян Денчев. Хубава фигура. Вас ли, господин Сулаков? Това ли трябваше да... Това ли е правилният отговор? Не ви ли прилича ситуацията като през 60-те и 70-те години? Който не върши работа или се е компрометира тук, го пращат посланник. Независимо, че често нямаха и висше образование. А пък госпожа Бъчварова не беше ли министър през тая година, в която господин Гебрев се направи опит да го убие? Обаче вижте какво става тая седмица. Значи Нетаняху казва, че ще води война, което след това го поправиха на борба с Иран. Значи там трябва да отиде посланник човек, който е повече от професионалист. Американската практика... А ние пращаме... Американците ние се отървваме от един неудобен човек. Но не в момент, в който това е окей. Ние не знам защо слагаме такова ударение върху посланника, че и те са вся и все още вършат работата. Американците пращат такива спонсори, който дал повече пари за президентската кампания, отива посланник в Париж, там. Те не разчитат на посланника, президента да му върши работа. Екипите са важни. А ние тук... Ама ние нямаме екипи, така че посланниците ние посланник, са важни. Един шофьор. Така работи. Не може би шофьорите беше трябвата, защото факт е, че в нашата българската държава шофьорите са символ. Да. Те са хората, които вършат работа. Милионерите, Вълкът, Спас Русев и така, всички са били шофьори. Така беше. И трябва да знаем, че шофьорът е знакова фигура в българското общество. Бащата на Цветан Цветанов беше шофьор. Аз това ще да на Григор кажа, Шопов, бащите... който беше контролер от страна на КГБ тук. Да, да. И той е изучил методите. Методите на КГБ. Аз пак ви казвам, от КГБ мога да очакваме най-неприятни изненади, господин Ангелов. Могат да вземат да купат вашия вестник, например, и да го направят трибуна на някаква кампания. Не знам. Молете се, мога да вземете някой лев. Добър ден, заповядайте. Ало. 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 Да. Много тържествено посрещнахме бити очите. Да, така е. Телевизии, камери. Той ще бъде министър-председател на България. Добре. Що ли? Добре. Между другото, специалистите по шпионажа веднага се появиха такива и казаха, че Митю Лучите бил филтриран от турските тайни служби и дайте колко месеца той от Афганистан. 6 месеца го държа. Той е разказал бил всичко за контрабандни канали, всичко и вече имат, не те имат тук. Да, те имат вече агент тук. Възможно ли
ние като прокурори, так помните, като те ни поискат, някой веднага го даваме, господин професор. Там имаше разни кюрди, разни избягали от режима. Когато, а този го държаха толкова време. Когато става дума за хора, които са против Ердоган, да, ние проявяваме невероятна чувствителност и веднага в противоречие с международното право и с решението на българския съд, пак госпожа Бачварова, ги предаваме. И аз и много се забавя. Да, имаше стигнали до Русия, да, учители, но най-забавното беше в това, че тогава един заместник министър обясни, че това е хуманитарен акт, защото тези хора ги връщаме в Турция да ги съберем семействата им, които са в затвора. А не се знае каква е тяхната съдба. И тук, наистина, защото съм пряко свързан с този случай, ние сме го коментирали в студиото на господин Солаков. Ние пратихме адвокати, които не бяха допуснати. Искахме тези хора да могат да подадат съответните документи. Но лично главният секретар тогава отиде с катафалката да ги вземе и да ги закара на границата. Такава сервилност няма. Знаете, другото, Гърция знам, какво направи с офицерите, знам, които избягва с хеликоптер. Професор Радулов, дали си спомня, на времето министър Румен Петков същото правиш. Той хващаше за ушите тук кюрдите, които ги искаха. И той разби тук кюрдския културен център и ги връщаше. Там направо... Тъй, че този... Той с... чрез емел е тем работеше. Аз известен като Зета. Кодово име Зета. Мити очите, не забравяйте в каква компания беше арестуван. С активисти на политически партии, с активисти на Движение за права и свободи. И аз съм абсолютно убеден, че от него е изтискано абсолютно всичко, което той може да знае, защото пък той не е знаел малко неща. Като ръководител на най-малкото на мрежата от наркотрафика. Да. И на трафик на хора. Да. Основното е трафик на хора. Трафик на жени и така нататък. Там и на Турция... тези бежанци, които Меркел ги прие, а пък минаха през България и оставиха не малки пари. Добър ден, заповядайте. Ало! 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 Поне показахте ли да гостите моята статия за Левски? Абе, вие сте страхотен нарцис, значи. Ама защо? Да. Ама, още не съм е прочел, получих е сега, не дейте да бързате. Е, жалко, не, защото след 19 февруари па няма да бъде актуална. Ех, много важно сега. Аз давам Левски 20 за... Ще кажа няколко думи за Левски, след това ще кажа, и ще кажа какво мислите. Един въпрос към господин Панков. Добре, оставете ме, моля ви се... Вижте какво, господин Симеонов, много ви уважавам. Никога не ви затварям телефона, когато ми се обаждате вкъщи, но дръжте се малко по-така. Неврозата и телка не са причина да ви обръщаме непрекъснато внимание, защото и това има. Телевизионното време струва пари. Добър ден, ало! Добър ден! Кажете! Чувам ли сте добре? Много добре, кажете! Искам да ви... дам една кратка лекция за две минутки, може ли? За какво? Ами изобщо за състоянието на България. Лекция? Кратка? Да, кратка. Кажете, добре, да чуем. Така, Бойко Борисов, властник ли или държавник? Ма не ме питайте, давайте лекцията. Не, това е една от лекциите въпрос. Друг въпрос. Партия слаб народ, слаба държава, поговорка. Какво? 1 милион цигани, които гласуват с пари, 1 милион турци, които гласуват по строй, 1 милион пенсионери, които слушат какво им се говори, гласуват за вчера, а не за утре, и 1 милион нагаждачи, пенсионери, десни уж, леви уж. И като теглите чертата, какво се получава? И... още 30 години преход, какво се получава? Така, ето лекцията свърши. Да, преходът да продължава. В този комунистичен стил малко се обръща внимание в медиите, не знам, но първи от Статистически институт алармираха, че вече населението в България е с доста по-малък брой, отколкото са гласоподавателите в България. Това е един изключителен феномен. И това е защото има свобода на словото и демокрация. Най-вероятно е. Затова ние непрекъснато пишем в 19, за нали, да има някакъв баланс. Но нека да го кажем. Ние сме първи и единствени в света, които сме постигнали това уникално нещо. Нашите гласоподаватели да са повече от населението.
Пък населението има все пак някакви деца, бебета, деца, нали? Да, ама и друг рекорд имаме. След Втората световна война нашите евреи били повече, отколкото преди началото на Втората. Представете ли си пак какво нещо? Както и партизаните са станали много повече. Но, това не е лошо. Но понеже говорим за актуални неща и човека изброи милиони, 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 да го кажем, че трудно се изброят при нас милионите, защото така... И, не зависи какви милиони брои. И аз се чуда, наистина хората... Защо се кръстите телки... 19 милиона, сега се сети? 19 милиона ли да стане? Това е добра идея. Ем ще имате така, наясно ще бъдат хората с вашата цена. Нямаме, за съжаление, банка, иначе веднага щяха да го материализираме. Ама... Добре, да. Добре. Кажете сега, защо журналистите, защото вие сте така виден представител на журналистиката, имате една европейска асоциация, или как се нарича? Асоциация на европейските журналисти. Какви са тия хора там? Ами те са... Те са преди, български журналисти. Те са български, но българските са и европейски. Хайде, да, да, ама защо са се кръстили? Те малко като Сашо Диков. Еми, за да звучи Евродиков, по-престижно. Той като супер Батман, нещо такова. Евродиков. Евродиков е автоирония и за Сашо и за телевизия. Добре, за тия автоирония ли журналисти от Европа в България? Тук по-скоро е така по-претенция. Ама че като ги гледам, там много странни хора. Тия хора, аз не ги познавам. Една единствена недеве познавам там. Веси Антонов също. Те повечето хора са близки до капитал, така или иначе. И получават грантове. Ми, нямам представа за това. Не съм ги проучвал тях. Но те в момента имат една кауза, която, разбира се, е справедлива. Професора, разбира се, повече знае по тая тема, но абсолютно ненормално е, че при въвеждането на така наречения GDPR, там за личните данни, България се прави, че не вижда, че в него има така наречената дерогация, или т.е. специални условия за медиите, за научните работници и така нататък. Тоест, достъпът до информация се ограничава и до лични данни, но не и за тези, на които им вършат работа. И ще ви кажа какво става в реалността. Обаждат ни се адвокати на престъпници, които желаят по този закон да бъде и заплашват със съд. Да бъдат заличавани информации, кой изнасилил, кой убил и така нататък. И това е съвсем, и това е във всички медии така. Държат се изключително нагло и арогантно и не отговарят на никакви въпроси. Значи, понеже ние се опитваме, естествено, под формата на майтап, нали, на ирония, да им пратим въпроси. Чувствате ли се, нали, да, горди с това, което направихте? И вие хубава въпроса задавате. Ами, може ли по този начин закона да се изкривява? И как човек ще ви отговори, ако иска да излезе по-рано, ще ви отговори да. Чакайте, откъде на къде хората няма да имат право да знаят? Ти трябва да си триеш от архива нещо, когато някой е изнасилвач или убиец и така нататък. За какво говорим? Освен това, да кажем и друго. Този закон, за който и Европейската комисия възрази и каза, че ще има и финансови санкции за България, ако не го поправи, предвижда журналистите да не могат да използват в публикациите си информация от търговския регистър и от имотния регистър, която по принцип е публична. Тоест, разбирате ли това... Вие искате сега да имате пълен достъп до тяхната трагедия, да кажем, на тези осъдени... На групите престъпници. На престъпниците и те да така да бъдат, да пеят като славичите пред вас. Ами това... Не, аз не искам вие това. Вие не сте гледали, имаш един това. Филм... Те искат от мене, те искат от нас да заличим... Хладнокръвно, да се казваше, по Труман Капоти. И помните, тя е много интересна история, където журналиста отиде в затвор и влезе в клетка, за да вземе историята. Така, а вие искате да ви се сервира отгоре. Солков, за друго ви говоря, те искат да се заличат. Да се заличи всичко, което е писано за техните престъпления, разбирате ли? Може да имат право по закон. Не знам как е закона. И по новия закон явно имат право, защото го да, цитира. Тогава няма да ритате срещу законите вие. Вие сте против закона. Ама не съм против закона, против глупостите са. Добър ден! Ами ще критикувате закона. Да, добър ден. Ало. Добър ден. Кажете. Искам само да ми отговорите на един въпрос. По-силно говорете, че не ви чуваме. Нещото отдалеч се обаждам и за това. Океана Бучи, както казват македонците. Океан от Бучи, кажете. Искам да ми отговорите на един въпрос. Защо те цигани не се сложат на място? Кое е то мястото? Както едно време си бяха, бе. Къде? В гетото? Те лекари били. Не знам какво станало. Еря, която е баба. Еря, която е... Добре, господин, ясно, ама вижте сега какво. Вие разсъждавате елементарно.
Тия цигани, както ги наричате, те не са някакви там някакви тъмни субекти. Това е над 500, а може би и над 800 хиляди български граждани. И нямат място никъде. Какво освен трябва да ги сложим? Къде да ги сложим? На Белене там, на платформи ли да ги сложим? Има се закон да ги сложим. Аз много пъти тук съм разказвал, дори на времето имах една платформа, че на тия хора трябва да им се даде възможност. Тие обичат музиката, обичат танците, да правят тук разни ресторанчета, да са с по-нисък акциз на пиене, да има туристи, да събират цигански табори. Тук и на времето имаше Боре, помниш, ако си не помниш, си чул, по морето имаше... Помна? Какво ли не ми? Вижте ги руснаците, бе, какви хорове, какви цигани, какво... Театри. Какъв лукс има, театри. Ми тия хора трябва да ги вкарат, кой каквито възможности, негрите как ги направиха, боксьори, баскетболисти. Боксьори, ето телевизия СКАТ поддържа един клуб от боксьори, само циганета, европейски шампиони станах. А дали е подал декларация? Дали е подал декларация? Не знам за каква декларация клуб ще е подал. Спортния клуб трябва да е подал пред данъс декларация и втора декларация до 31 май за скритие собствени. Не може с бой да става и не може да се разрушават къщи. Сега аз съм против и то през зимата. Цяло лято спаха тия, дето разрушаваха, сега се сетиха да разрушават къщи. Мога ли на господина да му кажа, кажи, че в интернет има едно клипче, което аз пуснах в предаването Разбулване, с едни роми или цигани, защото аз си ги наричам цигани, от Видин, които за две години в Германия, в един немски град Гобленц, вече си имат магазинче, имат бизнес, държавата е застанала за тях и те помагат на дечица сирачета от града. Помните ли какво хубаво телевизионно предаване имаше Шае Шукарие. Добре, че той за жалост почина, той е водещия. Трябва е такива телевизиите, именно, трябва да ги пускат. Значи 30 години да казва, че България не можаха спри... Знаете ли каква колосална сума споделиха? 17 милиарда сме похарчили да ги интегрираме. А немската система за две години е превърнала тези, както той ги нарича, някакви, дето трябва да ги вкарваме така, че да зад стената да не ги виждаме. За две години немската система ги е интегрирала, а ние 30 години при толкова пари не успяхме изобщо нищо да направим. Изобщо не става въпрос. Сигнете никога не се интегрират по тая, дето ги разбираме ние по тази логика. Абсолютно, това е сбъркано. Да. Те видяхте ли индианците? Индианците, които ги алкохолизираха американците, това и ги унищожиха. Ама ние са това, тия са вече половин България. Ама унищожиха ги с привилегии. Там има казина, там е офшорна зона. Професоре, какво смятате вие като част от националната сигурност? Каква трябва да бъде нашата политика спрямо този етнос? И не само този етнос. Някога... Имаме няколко етноса тук, които обикновено... Когато бях малък, майка ми и баща ми бяха пратени по разпределение в Елхово. Да. И ние живеехме с едно циганско семейство. Невероятно чисто. Майка ми ме оставаше на жената циганката, майката на семейството, когато тя беше заета. Не съм правил никакви разлики между мене и тях. И ние не съм правихме на време. Казах, ти си циган, и аз питах майка ми, майко, аз циганин ли съм? Мъжът и двата сина работеха, бяха музиканти в полка в Елхово. Естествено, че това не са войни. Естествено, че не са инструменталисти, т.е. да работят на стругове, да са шлосери и така. Тези хора следват това, което им идват вътре. Те свират, те пеят, те танцуват. Ако тези 17 милиарда, казахте, нали така, колкото и да са, много пари са отишли по тези опити за интегриране, тези пари са откраднати. Естествено. Те не са изчезнали от природата, те се виждат. Техните организации. Да, като ходите по циганските махали около тях, виждате едни къщи, които струват милиони. Ето там са парите от тези цигански. Но защо къщи, самите цигани не възстанат срещу собствените си барони? Защото са поддържани умишлено неграмотни. Умишлено продължава политиката на спиране на учене на малките момичета. Продължава вътре в тези общности да се твърди, че те не са подчинени на никакъв закон, освен на закона на Мешарето. Колко пъти през последните две години имаме стълкновения, организирани стълкновения, насочени срещу полицаи, които отиват на цигански сватби, които гърмат до 4 сутринта. И как никой не попита, нали, много е неприятно това организирана съпротива срещу властта, но никой не попита, абе, тие дето се женят, колко годишни са? И що не са в затвора родителите? Защо не са в затвора родителите? Те не са пратени на съответните места и цялата махала, която знае, че
Това се върши, не са взети някакви мерки към нея. Значи, при нас всичко е, независимо, че цялата система на националната сигурност, която е обхваната от документи, започваме от стратегията, говори за това, че всичко трябва да е проактивно. Т.е. да се бориме с причините и условията, които ще доведат до престъпление. Ние работим само единствено реактивно. Когато стане престъплението, тогава започваме се занимаваме. Когато окажат съпротива на властта или дигнат такъв шум, че хората вече се отчаят, тогава идва полицията. Що полицията не е отишла по-рано да пита, ще има сватба? Така е. Защото някой казват, ние сме взели разрешение от съвета. Кои са тия деца женат? На колко са години? Булката купена ли или не? Няма го този въпрос. Имаше един яшар пред шапките, лъскаше обувки на времето при 10 ноември. Този човек изучи 4 сина вишисти с четките. И беше активист в едно циганско читалище там на Емил Марков. Те имаха и читалище, имаха... И то беше със самочувствие, шар. С него да седнеш, да приказваш, то ти е удоволствие. Ама, точно да... и аз се сещах за този човек. Помниш го, да. Да. И винаги ми е правил... Аз нарочно отивах при него да си лъскам чипите. Ма да, то беше удоволствие, не, да. То нямаше и друг. А той беше завършил като чирак и след това майстор. Едно време в халите имало отвънка такива столове. Да. Това естествено не го помна, но той ми го е разказвал. И... не държавата, той, баща му го е пратил там чираче, той се изучил и в действителност имаше и 3 апартамента. Но беше излязъл от гетото. Той винаги това ми е казал. Ако бях останал в циганската махала... 4 сина вишисти, вие представяте ли си какво е това? Щях да си остана прост и неук. А той не е имал възможност да учи, но е имал възможност да работи. И тук отново казвам, че онази ситуация, в която ние ги тикаме в гетото, слагаме ги зад стена, капсулираме ги, ще доведе и до следващото, за което е моя тема, ислямизацията, защото те вече нас ни наричат това геури. Това е, което пропускаме. Емисарите, които ги работят. Те ми бръщат, да, внимание. Ето Македония, това е символ Македония. Именно. И когато ние вече, т.е. когато тези свободни електрони ги вложиш с религия, с идеология и им кажеш, че онези са плебс, т.е. ние, защото те имат някакво самочувствие на наследници, сигурно сега на султан Баазит, вече ситуацията ще бъде съвсем друга. Им дадат. И вижте колко добре са поставени тия, които са евангелските църкви, към тях са, има. Хората са успокоени, са пеят. Аз имам познати такива, ходят редовно в неделя на църква. Мене ме е срам, че нашите приятели цигани са по-от нас, по-религиозни, ходят и дори ми дават брошури, аз чета там, да, Господ, какво казал и така нататък. Вижте, и занаяти имат, и връзки имат, и не можеш да им кажеш копче. Има цигани и цигани, това е. Не може така да кажеш, като този, айде, къде ще ги слагаме и ще ги правиме. Това са глупости. Добър ден, ало! Добър ден! Заповядайте! Бих желал да се свържа с... Свързан сте и с така интерес очакваме вашия въпрос. Ами, вижте, аз искам малко да ви върна по първоначалната тема за превода на парите. Кажете. За първи път се обаждам. Вие доста коментирате случай, обаче никой не проследява пътя на парите. А парите всъщност, и то не е в един трансфер, тръгват от американска банка и стигат до кантонална банка в Швейцария. Да, така е, знаеме го това. Те прехвърлят, нали, в Райфайзен банк, която е австрийска банка, и оттам превалутирани вече, не в петродолари, не въобще в долари, пристигат в евро, в... Вие пък не мислите ли, че именно тия банки са ни дали сигнала? По-точно на американците са го дали. Може би. Еми, ето, те са си свършили работата, а ние не сме. Не, ние коментираме в случая. Аз бих желал да ви обърна внимание за вината на банката. Не е така, господине. Понякога пътя се проследява от тайните служби и се остава да върват парите на някъде. И на къде се отиват, те се проследяват, така че то не е бърз процес. Въпросът е дали ние сме затаили. Ей, тук е въпрос. Или не сме затаили информация по въпроса. Но това какво оправдава някого, вижте, че... Когато има един редовен трансфер, и то от Европейска банка,
Каквото... Искате да кажете, че ако дойде от Европа, ние дигаме ръце и казваме всичко е наред. Ние така сме невинни, пак, друг е виновен. Пак, това е просто... на... Еми да, ма може пък оттам да са да съобщени на американците. Може и нас да ни подозират, че участваме. Може да, да сме в някаква конспирация. В случай участваме, не си ви давате... Ами то, виждате ли как, как излизат видни финансисти и защитават тази работа. Казват, не трябва да реагираме. Не, господин Солаков, ние участваме. Участваме на най-високо ниво, не си ви давате сметка. Е, давам си, аз за това казвам. Конференцията, шефа на ДАНС, главен прокурор. Ми ние участваме, защото всички гледат в Борисов. Е, са, дайте Борисов да не го товариме с толкова вина. Ние сме за него и искаме да го запазиме. Не усетихте ли тук? Може би, да. Може би трябва да... Говорейки такива работи. Да. Всички, които перат пари или имат намерение да перат пари, да подават декларация в ДАНС. Да, ще перат днес, ще перат пари. Днес ще перат пари. Добър ход. Да. Е, това е като декларацията за скрити на собственик. Има ли някъде у нас закон, който да се указва точно какво значи пране на пари? Имате ли? Аз не знам да има. Има закон за прането на пари. Има следене, обаче да казват, ако ви хванеме, ще ви осъдиме по точка еди кареси, че вместо 30 хиляди, нали толкова беше лимита. За фирмите, да, за гражданите. Да, за гражданите. Даже 9 хиляди. Тоест, ако ти 11 ще те осъдят по еди кареси. Ма пишеш декларация, то не е... Естествено пишеш, то банката те карат. Даде банката, но ти лъжеш. Ти излъгваш, казваш, че си ги, не знам... Спечелил на комара. Роднините са ти ги дали. Или пазаем от роднините. Той затова професора казва направо да си пиша декларация, днес ще пера пари и да я подават какво. Забелязвате ли колко депутати в декларациите си пишат, имам заем от частно лице. А, ходи да го питаш. Това изглежда е някаква законова... Това като безвъзмезното живеене в... Излезе една непроследима такава. Не знам точно кой е автора, но просто и така ми хрумва сега в момента. 186 съдии са имали капитали в КТБ. Над 96 прокурори. Демек, почти е върхушката. 50 министри и колко бяха депутати. Дали не и при вас, но просто не мога да цитирам източника, но това излезе. Има една, защото аз следя кариерното развитие специално на една съдийка във Върховния касационен съд, казва се Анна Баева, която легитимира след намесата на Уорлик Мустафа Хаджи като главен мюфтия. И тя в истинските си декларации е записала, че има 100 000 лева капитал, такъв семейен, и 50 000 на мъжей. В един момент излиза, че тя къта в КТБ над 2 милиона и половина. Питам аз, къде е спало ДАНС, къде е спало инспектората и тази жена правораздава, при положение, че е излъгала във всички си декларации. А не се ли питате вие, господин Панков, не е ли Путин то, дето съкрушик тази банка? Сигурно е ето, той. Сигурно дали, е помните ли, какво се говореше? Любимия ви Пеевски активен участник, една внеш Торг Банк беше много активен. Он е фонд, Оман ли бехте? Ама, да, точно. Да, и той бе. Кой ли не се завря там? Ама... И не е ли фалираха някои агенти на КГБ или на ГРУ? Интересно е венецуелските пари, къде са преоблечени с други дрехи. На къде са отишли парите? Това е много интересно и професора, както предложи направо... Венецуелските, даже един каза, че те могат да не са дошли. Да помогнем те могат да са на книга само. Да помогнем на всички. Като дойде Медведев, професора предложи декларацията, може и текст да им предложи. Ама дали ще дойде Медведев? Както се е тръгнал, и му дават да попълни декларация. Мога да му кажат ресто. Вие ли взехте парите? Вие стана представител на тази внешно... Вие как сте надъхани от информация, искате да я споделите всичките? Тази банка стана акционер в петролната фирма на Оман, външно-търговската руска банка. И на всичкото отгоре финансира част от кредитния портфел на Булгартабак. Ми те са навързани нещата. Аз пък имам една коварна мисъл. Що па да не се направим на швейцарци и да прибираме такива пари ние тук? Еми, май сме се опитали да станем нещо. Що трябва да вина да търсим? Веднага ни плеснаха през ръцете. Няма да ни дадат. Никаква вина не търсим, просто някакви факти. Ами да, дават, венецуелците взимаме.
Що да не дават? Аз пак казвам. Въпросът е да не ги предаваме нататък. Така. Пътища от тях. Тук всичко... И... Пътен нек си гладува там. Ами, да. Ами видяхте ли, е друга тема, ама, да видяхте говорим. Ли, господин Солаков, това са 140 милиона долара, нали така казват, 25 милиона долара е събрал целият свят помощ за Венецуела. Няколко там, десетки държави. А как ще рекоментирате това, че Мадуро е пратил помощ на Куба? В храни и в пари. Ами, те много помагаха, когато можеха. Бе, нали е беден, нали е в блокада и така нататък. Еми, революционна ето... солидарност. А, така. Да, е, тук е едно интересно интервю. Може от някоя спортна федерация. Венецуела никога не е имало комунизъм, както казва Валерий Найденов. И това е прав. В този латиноамерикански регион, тук ние изкуствено помпаме това заблудата, че там е комунизъм. И нито Куба беше комунизъм, там беше държавен авторитарен капитализъм, би казал. Но, айде, комунизъм, ама такъв съвсем особен. Не е като този на нашите страни тук. Куба е, и всичките... Е, доста все още го имат фасадно. И също това, забележете, там е много важен проблем. Това са креолите и тези белите, да ги наречем, условно, и черните. Кубинци и черните венецуелци. Цялата работа е, че дойдоха на власт черните, и както и в Турция дойдоха на власт черните, но се задържаха. Докато той затова и Ердоган ги подкрепя, защото черните, условно казано, мургавите или пък по-точно с индианска кръв в Венецуела, те управляват в момент. Ония креолите, старите аристократични родове, които държаха и петрола, на са изтласкани. И в Куба, както знаете, и Куба беше също. Те са синове на плантатор. Те не са по никакъв начин. Там беше по-друго яче. Но, не само да кажем, та, не, да, аз да. Бях преди 3 години там. Там все още има фасаден социализъм. Къде? Но, в Куба ли? Да. Но нашия шофьор Хосе, който беше човека с тъмен цвят на кожата, както е редно да се каже, кубино-африканец, той каза, кога аз негъра, той така си казва, не го казвам аз за него, той така се наричаше, бих могъл, ако не беше дошъл соца, да живея в къща и да е моя къща в Мирамар, в най-хуя квартал. И не, какви спортисти извадиха кубинците, аз не напразно казах, и боксьори, и лекоатлети, направо... На затова времето... ви казвам, спортните федерации на Венецуела може да ви помагат на кубинския бокс. А ние спорта ни закъса и само пари даваме, нищо не виждаме. Добър ден, заповядайте, ало! Да, господин Чулаков. Да. Сега, как, на кои агенции, социолози да вярваме, когато те са по принцип социолози на повикване, тъй като в агенция ПИК Бойко Борисов води на Корнелия Нинова с 28%. Къде ги правят тези социологически сондажи в кавички, когато населението 95% по негово време се... Ами агенция ПИК, Боре, не е ли на твой любимец? Тя не надял, кой не е социологическа. Не, това на този бе, на Певски. Не беше ли на Певски? Човекът с синята риза е доста предубеден към всичко. Нека да погледне агенция ПИК. Агенция ПИК са наши приятели. Там е Ива Николова, Недялко. Това е информационен сайт. Те си правят... Да. Сега, не знам къде ги водят тези сондажи в кавички, но населението по негово време си е на работното място и си работи. Какви хора питат? Къде ги срещат? Ето, вас не са ви питали, например. Може ли да обясним технологията? Ето, слушайте сега, Ангелов обяснява. Така, ако имате интернет, ако ползвате интернет, можете да участвате. Много е просто, дори в работно време. Даже бих казал, че повечето хора правят такива неща точно в работно време. Правите един клик на този, който ви харесва, и участвате в допитването. 30 години мене никой не ме е питал, между другото. Не знам. Информационна агенция не е социологическа. Помните ли, Гарелов имаше една измама на времето? Както питахме 100 известни журналисти, кои са тия първо 100 известни и кога ги е питал, това не ставаше ясно. Но важното, че имаше изводи. Имаше извод, да. То агенция го правеше на Гарелов, нали, да кажем, тогава.
Добре, вие не вярвате ли, че агенците сега е време за жътва, дето се казва, да събират пари? Аз като чуя Сова Харис, веднага знам кой ще печели. Вярвам ли, както господин Бойко Борисов. Ето сега ПИК поне не е социологическа, тя е поне журналистическа. Точно това казваме на господина, да. Иначе резултатите им са доста сходни на социологическите. Щом чуеш Юрий Асланов, ти е ясно, че БСП излиза напред. Без едно проучване, което даде много голяма разлика, но то пък е на бившата фирма на служител. А щом чуеш Алфа Ресърч, се сещам как като бях кандидат за президент, аз бях на четвърто място и тя ме пропусна накрая при готови резултати. Мене имаше мене. Директно минаха на петото място. Е, това са агенциите, да ви ги кажа. Не, не, знаеме, знаеме. Знаете ли? Ах, вие няма да ги знаете. Добър ден, заповядайте, ало. Ало? Да. Искам да се свържа с господин Солаков. Да, слушам ви. Ами, господин Солаков, първо искам да ви попитам. Значи, над 1000 опити имах да се свържа с вас, а постоянно се свързват с вас с едни и същи хора. Нищо лошо, но... И ако смятате, че съм ги наредил зад вратата и те се обаждат... Не. Сега, искам да ви попитам. Съгласно всички изисквания за пране на пари, прането на пари означава незаконен капитал, който се осветлява и става законен. Значи, парите, които са преведени от Венецуела, са преведени от най-голямата нефтодобивна компания, което означава, че те са светли пари. И могат да бъдат пратени във всяка точка на света без проблеми. Ма ние не казваме, че са мръсти. Кой е казал, че ги перед? Никой не е казал, разбира се. Ами непрекъснато се говори, че... Ама ние казахме точно обратното. Казахме, че като пристигнат, трябва да се... Да се декларират и някои ги става въпрос за банка с доста по-малък капитал. Е... Само едно последно изречение. Да. Ако същата сума беше изпратена от една голяма френска фирма на същите контрагенти, никой нямаше да каже нищо. Ама не пращат големите френски фирми, господине, не праща. Рено не праща. Кажем Венецуела, нали така? Абе, господине, вие не разбирате ли, бе? Значи, да му обясним на господин. Човек, който приема, ако аз съм банкер, като Симеонов бил е банков чиновник, и до мене седи един контролер от ДАНС, или пък, който трябва да реагира, и дойде тази сума, просто трябва да дигнем телефона, за това ставаше въпрос. Да, нека да кажем на господина следното. Добре, но аз все пак искам да кажа още един път. Да. Ако тези пари бяха дошли от френска банка, никой нямаше... трябва пак, и пак трябва. Тук не сте прав. Не сте прав, но както и да. Да, ама всеки ден влизат десетки милиони от. Ама той каза тук, Ангелов, че от френска банка няма как да дойдат. Е, това е положение. Не от френска банка, говоря ви от френска фирма, която. Е, добре, от френска няма да дойдат. Този номер, що биете негрите, е доста елементарен. Само да ви кажа, то номер. Номера, що биете негрите, когато има конкретика, изобщо не върши никаква работа. Защото. Първо, вие много добре знаете, че властта в Венецуела е спорна. Знаете каква е позицията на... Към този етап не е спорна. Абсолютно е спорна, защото държавата, в която живеем и се нарича България, държавата, в която живеем и се нарича България, признава друг президент. Не признава президента Мадуро. Не може да признае, само ООН може да признае един. Така е, господине, аз съм на вашето мнение. Борето не е прав. Не, прав съм не абсолютно, е прав, защото... Аз ще му обясня защо не е прав. Както първи признахме Македония, добре, така имаме добре, право като независима държава. Тук не мога да отговоря, Ангел. Ама Ангел, чакайте сега. Демокрацията... Значи, знаете ли кой е демокрация? Когато президента Мадуро е позволил на опозицията да спечели парламентарните избори. Къде е фалшификацията? Чакайте, не да? Говорим за това. Говорим как за... да не говорим не, за това? Говорим за конкретен казус. Казусът е следния. Представете си, утре става Гуайдо президент и назначава борд на петролната компания, за която господина говори. И тази петролна компания подава искове към всички банки, през които са минали тези пари, за съучастие в източване на пари. Това е хипотеза. Така, и какво правим ние? Вадим 140 милиона долара ли? Защото, когато има такива спорове,
По принцип... Чакай, откъде, къде Огуайдо ще, ама, ще ама пуска... Така, искрено се възмутих. Има, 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 има доста... Абе, има къде Огуайдо? Кой го стури до Огуайдо, бе? Те го намериха там и го туриха. И ти, не и ти твърдиш, че това е президента. Аз не твърда нищо. Аз защото не твърда... българското правителство... Ами, признало го е. Абе, аз па не признавам българското добре, правителство. Ама държавните компании, държавните компании в една президентска република, каквато е Венецуела, нали, се подчиняват на... На държавната власт. Нали? Еми ето, така. Кой, е, кой така. Е държавната? Президент. Така. Представете, си, че утре, представете си, че утре има друго ръководство. Е, като стане, тогава ще говорим. Ама трябва да се вземат мерки, за да не ма стане... Как ще стане той без избори? Ама има такава хипотеза. Как без избори ще стане? Значи, трябва да има президентски избори. Така, де, така? Така всички настояват за това. Въпросът е, че ние не знаем какво ще се случи утре. Затова повечето банки по света се ама въздържат... Ти предопределяш нещата. Ама има си конкретна банкова ами отдел, практика. Знаеш, ще спечели Гуайдо. Банката на Англия още веднага, когато възникна абе, спора, чакайте, блокира... блокира... Това е, защото е наредено от държавата. Ами, те... Значи, хората... Това означава, че банките не са независими. Значи, има, или има сериозни банки, или няма. Добре. Нали? Кажи, да кажа Николай. Сега нещо, което е абсолютно характерно и е аналог. Всички знаем БГА Балкан, нали? Държавна, държавно да. Предприятие. Всички знаем външно-търговското директорство на Андрей Луканов, нали? Държавен чиновник, след това министър-председател. Всички знаем за преврата, който направи на социалистическия режим и трансфера му към някакъв вид демокрация. Още не смея да достигнем и как няма да достигнем и комунизма. Сега, за какво искам да кажа? Че държавната авиокомпания Балкан става гарант на външно-търговските измислени дружества на Андрей Луканов и изтеглят 11 милиарда долара. Кой по някакъв начин в тази наша правова държава 30 години демокрация потърси тези пари? Нямам представа. И пък помните ли парите от Ирак? Отиде Соломон Паси ами от Либия и ги хариза на Ирак. Каза, няма да 1 милиард и нещо. Дайте 100 милиона. И кой приврасто от тези милиона не се разбра. Нали, много хубаво. Отиваш държавен дълг и ти го предаваш и си взимаш парите от това. Значи всички сме съгласни. Каква е тази държава че... тогава? Сега не говорим... Как да не говориш, бе? Ние сме минали за конкретния случай. За конкретния случай говорим. Пак ти казвам, най-конкретният случай е, че президентската република е допуснала опозицията да спечели. Не е фалшифицирала изборите. Ама не говорим за изборите във Венецуела. Това е много важно. Значи, че има демокрация означава. Говорим за конкретния случай с парите. Ама има ли демокрация това? Ама не беше ли обран българския народ? Както и у нас има демокрация. Спечели Бойко Борисов парламентарните, па президентските. Защо никой не ги търси тези пари? Имате конкретен случай, вие говорите за... Тези от външно търговско. Да. А защо никой не търси липсващите 16 милиарда, които липсват от съвсем скоро, от 10 години? Ей, това е другия въпрос. Това е много с натрупване, да. Знае, в кои банки абсолютно. Са те? И в кои банки? Да. И кой ги е оперирал? И не са и защо ли откраднати тия банки от българския народ? Къде са нашите пари? Но също така е факт, че... А тук всичко е демокрация. Че, когато в малка банка постъпват много големи пари, е редно... Ангелов, трябва да проверим има... откъде взимаш грантовете. А, от никъде. Да, подозрителен си ти. От тия пари сигурно взимаш някакъв процент. Добър ден, ало, заповядайте. Да. Чувам ви, слушам ви, говорете. Добър ден. Добър ден. Имам един въпрос към господин Ангелов. А, кажете, ето го, тук е. Правилно ли съм разбрал, че съм участвал евентуално в получването за президентските избори? Не. Получавах вестник 19 минути. Е. Когато ми се даваше, преди да ми се даде вестника, ме питаха за кого ще гласувам. Да, това ли беше системата на допитването и беше, как да кажа, потресаващо, не мога да намеря. Защо? Какво лошо има, че ви питат? Остата във вестника. Само да разкажа за какво става какво въпрос. Какво лошо, чакай, какво лошо според вас има да ви питат за кого ще гласуват? Ама, резултата... Попълнихте ли анкетна карта вие? Изключителен. Попълнихте ли анкетна карта? Преди да се обяви президентския да? Вот.
Какво вече, каза вестник 19 минути? 19, вестник 19 минути излезна с изключителен резултат. Ами да. Това ли мен ми е въпросът? Разликата в резултата за Цецка Цачева, трес, нашия, от този, който се получи, беше 0,4%. Да, вестник 19 избра Цецка Цачева, така ли? Не, нищо подобно. Е, Цецка Цачева, Румен Радев. Точно така. Е, тогава е, какво лошо има? Кой стана президент? Не става въпрос. Резултата беше изключителен. Ами какво, да, какво значи изключителен? Какво значи? Чакай бе, Боре. Какво значи изключителен? Изключителен значи близък до резултата. Ето, да, значи, така, значи, е, това, е, да, значи Борис Ангелов слага президент и ги маха. Естествено, точно така. Вижте, понеже имаме собствено разпространение, да, ние не сме към разпространението. Човекът мисли, че какво мисли, така, не знам. Сам да ви кажа, понякога правим анкети, да, благодаря, правим анкети. Той борето сам се проваля. Не, не се провалям. И факт е абсолютен, че за президентските избори резултата на Радев беше с проценти нещо по-различен от това, което нашата анкета показа, а на Цецка Цачева разликата беше 0,4 при 3% грешка. Тоест, искам да кажа, че наистина се получават. Но не на всеки се налага. Хората, които искат, когато имаме такова проучване, попълват карти. Да не остане някое впечатление, че не се дава вестник от раздавачите, ако не... Добре, айде, стига сте се хвалял. Турските инвестиции в България бягат, канадските бягат. Господин Панков, що така? Три фабрики в Благоевградско затвориха. Искали, много интересно, имало съвременни технологии за шие на някои там волани кожени и там под какви бяха... Тапицерия. Обаче искали с по-примитивни, като не можали да намерят. Тук си отивали. Тоест, защо тия работодателите търсят примитивен труд у нас? Нали, да, сложихме багери и започнахме да правим колекторната връзка с Сърбия, да, защото сме щели да даваме газ на Сърбия от турски поток. Да, той няма да стане, като го гледам. Не само няма да стане, веднага го замразихме, тръбите за пък Южен поток, който трябваше да минава през България, още са на пристанище Бургас и им плащат магазинаж по 200 000. Добре, кажете сега за какво става въпрос. Това е, че ние като територия не можем да гарантираме абсолютно нищо. Първо, не можем да гарантираме бизнеса като такъв с регулаторни механизми, с какво ли него товариме, с рекети, с корупция. Значи, по този параграф сме на последно място или на първо място в Европа. След това, върховенството на закона, пак излезе една статистика, пак сме в дъното на тигана. Следващия момент, който е непрекъснато, българският парламент бърва такива закони, които ние не знаеме в онзи месец декември на миналата година нашите нормотворци какво не направиха. А сега гърмат бомбите. Тоест, когато ти в една държава не се грижиш за бизнеса, не се грижиш за комфорта на работещите хора, тогава всичко ще бяга от тебе. И тук ще остане, независимо от това, че се гордееме, че с 2 милиарда са ни предвидили, не само още не са гласували европейския. Оказва се, че ако се състои Брекзит, професоре, 5000 изкусор българи ще останали без работа. И то тук. Представете ли си, аз сега не знам как... Защото работят да, ясно, за компании. Ясно, да, там. Вижте, в този конкретен случай за тая компания, аз четах едно интервю на чуждестранен менеджер. И той казва, ние не можем да издържаме около една трета от персонала ни е непрекъснато в болнични. Или пък е неграмотен. Не, не, за болничните говореше, че всъщност една трета от персонала непрекъснато отсъства с редовни медицински. Естествено. Телк. Така че компанията просто не може да си изпълнява поръчките. И като не може да си ги изпълнява, търси място, където може да си ги изпълнява. Ами, защо Румъния пък е привлекателна? Ето, Несле от Варна бяга в Румъния. Голяма компания. Тук не само открила... Несле, Procter & Gamble избяга на времето, да, големите компании. Аз скоро време ще помисля, че и Шише Джам ще затегне. Шише Джам нема да Джабадем си отива. Другото. Тя дойде много агресивно. Знаете за коя става. Тя е една медицинска компания, която много така привлече български големи специалисти, добри заплати, но явно не успя да източи националната каса. Тя имаше тази идея. А какво точи в Македония, като те там са лидер на пазара за медицински услуги? Не знам, ама с много агресивна. Помните ли първо Левски се окичи с АДЖБДМ тук с логото и после започнаха
Но и те си отиват. А пък сега летището ни щело да обслужва Истанбулското. Няма да се очуда, ако борят, не знам, участва ли Турция в търга за приватизация. Там има голям скандал, който мина между другото. Оказва се, че за четвърти път се удължи срока за подаване на оферти, като те го удължават примерно 2-3 дни преди да изтече. Го удължават срока. Сега беше до 5 февруари. На 1-ви, което беше предпоследния работен ден преди 5-ти, го удължиха. Проблема е, че май е имал само една оферта, която щяла да се подаде. Която от англичани, които са с китайски партньори и така нататък. Така че не е ясно дали Турция ще го вземе. Говореше се за двама кандидати, но реалностите май... Обаче ние ставаме присъединилите се. Сега, Холандия и Швеция се канали да напускат Европейския съюз. Тая новина протече така мимоходом. Разбира се, има такива центробежни сили там в тия страни. След тези избори, вероятно, ще ми интересни. Какъв трябва да бъде българският евродепутат? Се поставя един въпрос тук все по-често в предначерието на избори, защото слушаме какви ли не е професора изказвания. Аз направих това, аз на Макрон го завряха, еди къде си, оня, гайдо. Тук големи лъгове се оказаха нашите евродепутати и сега, тъй като всеки от тях ще излезе с някакво, така бих казал, признание за своята гениалност пред избирателите, какви трябва да бъдат българските евродепутати според вас и трябва ли да работят, бих казал, не само на ползу родом и да бъдат един екип в Европа, защото напоследък те демонстрират, че са екип, ама аз много не им вярвам. Няма как да са екип, тъй като те принадлежат към различни политически семейства. И всъщност в Европейския парламент никой не им дава права да се изказват или да водят някакви прения. Там, когато се гласува по нещо, има водач на цялата група и той казва отпред, води с един знак, казва точно как трябва да се гласува. Тоест, демокрацията е в началото, когато се водят разговори по някакъв проект. След това, като стигне вече до гласуване, се подава команда и се гласува така, както е решено от общата организация. Иначе, българските евродепутати си живеят много хубав живот, защото получават високо заплащане. И висока пенсия. Висока след пенсия мандат. И не само това. Най-накрая, когато им свършва мандата, тъй като те трябва да привикнат отново на действителността в страните си, им се дават 250 хиляди, за да възстановят мисловното и вътрешното си равновесие, 250 хиляди евро. Тоест, депутатите, без да правят кой знае какво, стават милионери. Да. Същевременно ние виждаме едни много симпатични женички, които са комисари или евродепутати, които говорят за неща, които не разбират, например за високите технологии. Много и за кибератаките. Да, най-вече. Можеш да направиш кибератака срещу киберсистема. Като няма киберсистема, значи едно време царя каза, че трябва да сменим чиповете. Ако на всички им бяха сложили чипове, можехме да предположим, че има кибератака. Но тъй като ние нямаме чипове все още, не всички, а никой няма, няма как да ни атакуват. Тоест, когато нямаме компютър, няма как да проникнем в него. Господин Борисов много успешно се пребори с атаката в Министерския съвет, просто извади от щепсала захранването на компютъра. Така че такова е нивото и на нашите евродепутати и комисари по какво беше? По цифровизацията. Също така, те съответстват и на вътрешните управляващите страната, защото, например, министър на туризма обясни, че това, което другите се стараят, цифровизация и така, в туризма е постигнато. И журналистите с опулени очи казват, а как така? Еми идете в който искате хотел и вижте, че там на рецепцията има компютри. Тя си мисля, че цифровизацията е да има компютър на рецепцията. Еми това е нивото. Сега няма... Хубавото в цялата тая работа е, че Путин няма как да ни кибератакува, защото няма какво да атакува. Достатъчно е да купи вестника на Борето и край. Знаете ли, аз мисля, че... Господин Слаков работи за процент, така го разбрах. Сигурно ще търси и банка. Да. Обаче аз мисля, че ще има магарета и мишки в следващия парламент, защото така или иначе не мога да си дам ясно обяснение днес, като Цветан, ние го подминахме този въпрос, ама Цветан
постоянно се оправдава, че НФСБ е осъкатил изборния закон в колаборация с ДПС. Значи, когато ти премахваш... Да, Цветанов в сутрешния блок на някаква телевизия. И как? Той, нали, той беше с ДПС? Не, понеже вчера Борисов каже, че е Цветанов и Цветанов, т.е. парламентарната група, разбира се, Цветанов. И какво му е направил НФСБ? Ми той е колаборирало с ДПС и в крайна сметка затова имаме такъв изборен закон, който може би Конституционният съд ще го мнищи. Но когато ти и дадеш на една група полуграмотни партийни лидери да ти кадруват, те ще ти кадруват послушковци. И ние няма да имаме нито ярки депутати в Европейския парламент, нито хора, които все пак ще отидат там с някаква кауза. Значи партийната листа си е партийна листа и преференцията, махаме там, нали, възможността 15-15, къв беше там тоя младо, където отиде там по и измести Станишев. Значи няма да го има тоя елемент и въпреки че преференцията се е подкрепили 64% от българското население, т.е. ние, обикновените хора, жадуваме да изберем личности, партиите пак ще ни предложат сурогат. Другото, аз, тъй като съм участвал, пряк участник съм в тези, ще ви кажа, че преференцията наистина е излишна. Ще ви кажа защо. Просто, като наблюдавах как като се реди листата, идваха при мен и казаха, абе, ти си там първи, ти ще бе изберат, но ние ще гласуваме всичките надолу за Чичо ми, за Войчо ми, за това. И какво става? Една партия реди хората по това. Този икономист да влезе, този... И изведнъж отново излизат трактористите и такива, които са с преференции, с семейството си или пъс някаква група или с ковачки. Изведнъж влизат и влизат такива, които започват да говорят по въпроси, ето като Мариш. Той с преференции, ето всичките му и той разбира по всички въпроси. Къде са специалисти? После викаме в парламента няма юристи, в парламента няма такива. Значи... Ами като се пренарежда, партията е разбрала кой колко пари струва и го е наредила. Особено в коалиция. Аз спомням ВМРО как ходеха и цакаха Националния фронт. Ходят и просто си, те имат там техната, така значи, бих казал, тайфа е по-организирана. Имаме партийна система и няма защо да вкарваме мажоритарен елемент, или имаме мажоритарен елемент, когато личността си е личност. Преференцията ми е, мисълта се злоупотребява. Сигурно и така, и сигурно сте прав. Въпросът е такъв, че когато дадеш някаква възможност... А на пръв поглед е демократично. Да, да, на пръв поглед е така, хубаво. Ама отдолу идва някакъв, който плаща някъде изведнъж. Ама Цветанов сутринта каза, че той искал още да се намали границата. А видите ли, лошите хора, ние не сме с тях, а лошите хора са ДПС. Добре, един, пригответе анкетата. Добър ден, зрител има, заповядайте. Добър ден, от Варна ви безпокоя. Да, кажете. Ами, недоумявам... или нарочно ли, не знам как се получава, но защо никой не споменава, че тези сметки, по които са пристигали парите венецуелските в България, са доверителни сметки и те не подлежат на каквото и да е деклариране, а трябва да се разследва само единствено този, който изпраща. Евентуално да се разследва този, който изпраща парите. Това са доверителни сметки, няма какво да ги... Еми, нали това се прави, нали се разбра, че е венецуелската, това само се разследва, никой не е казал къде са отишли после. Но непрекъснато се казва тук, че трябва и ние да се обадим, нашите служби да обадят, нашите служби да разследват, да докладват, няма какво да докладват, това са доверителни сметки и точка, какво толкова сме сбъркали ние. Всеки може да ни прати пари, това е доверителна сметка. Абе, господине, вие знаете ли какво е геостратегия? Знам. А, така. В момента, в което целият свят се е разделил на две, едва ли не една война, и искат всеки да вземе надмощи, и изведнъж от Венецуела, както тук, ето вижте колко е надъхан младия колега, той смята, че те са ни врагове и така нататък. Пример. И изведнъж тук някак си минават така. Ние трябва като любопитковци да реагираме на това. Ама господина Бърка, смисъла на доверителната сметка. Тя не е доверителна сметка, защото е доверителна. Адвоката има право на доверителна сметка. Слушайте сега, какво ви обяснява специалистът. Въпросът е следния. Тези пари не са нито на адвоката, нито на който и да било. Тези пари са на неговия клиент. Въпросът е следния. Когато ти имаш доверителна сметка като адвокат и някой твой партньор, който те е наел, и ти си му довереник, за това са много важни тези неща. А не ти че даде... тайна. Да, да, няма тайна. Никаква тайна няма. И каже, изпращам ти... Ти ще ми водиш делата срещу американския империализъм и ти давам 100 милиона.
и ти трябва да заведеш дела, където намериш за добре, и тези средства ти ги ползваш с разрешението на доверителя. Мен е интересно, спортната федерация за десетки милиони долари, кого ли е искал да съди? Тези пари са си на петролната компания. А адвоката, който между другото е много интересен, защо не е некой такъв, абе току-що излязъл адвокат, ами ще бъде адвокат от първо главно, ще бъде адвокат по Каптагонова афера, ще бъде адвокат, който има... Който ги разбира тия неща. Три гражданства има този човек. Да. Той е човек на света, космополит. И никой не го намери, този адвокат. Къде е? Къде се подвизава точно в момента, в тая минута? В чужбина. Коя чужбина? Добре, добре. Дайте анкетата, защото имаме и една друга годишнина. Господа офицери, както ще да ви нарека. Ако Васил Левски сега оживее, каква България ще завари? Ако Васил Левски сега не оживее, еми ще завари това, което ние всички виждаме. Ще има неща, които ще хареса, други неща няма да ги хареса. България, че е свободна, че съществува. Но Левски, той е бил малко популист и сега има такава голяма концентрация на влияние, на пари в много малко хора в България и това вероятно няма да го одобри той. Да. Имаме ли свята република, чисти свята република, честност, любов към отечеството? Еми, вижте, това е деликатна дума, свята, в какъв смисъл, религиозен или етнически, но аз мисля, че много хора, особено във властта, значението на тази дума свята едва ли за тях значи нещо, кой знае какво. Съдейки по това, което четеме повестите по мен. Вие сега, ако можете да кажете нещо на апостола на свободата, какво бихте му казал? Какво да му кажа? Ами, бих му благодарил за примера, който е дал. Но... Това бих казал. И че все още не, неговата, че все още не е забравен. Надявам се да не го забравят. Да бъде пример за национална гордост, че един човек е извървял такъв труден път, приемал е такива рискове за свободата, както той е казал. Ако загубя, губя за себе си. Ако печеля, печеля за цял народ. Това не много хора тая философия изповядва. Днес всеки гледа по-скоро себе си. Така че това бих казал. Благодаря за примера, който сте дали. Васил Левски, ако живее, каква България ще завари? Ако сега живее Васил Левски, каква България ще завари? Няма ли да завари нашата реалност? И сигурно ще се гръмне, не знам. Или пак ще се обеси. Аз бих, ако бях Васил Левски. Защо? Какво е толкова лошо на България в момента? Бих казал абсолютна разруха на всякакви ценности, всякакви морални устои въобще. Да, няма основа. В смисъл, гоним някаква цел, която всъщност не съществува, която ни е внушена от телевизора. Колеги сте са от телевизия, сте, но мисъл, аз съм работил в телевизия и не гледам телевизия, примерно. Ясно. Да. Чиста и свята република имаме ли? Си се обзикате ли с мене в момента? Задавате въпрос. Не мисля, че имаме чиста и свята република, ами точно обратното даже. Да. Мисля, даже не република, а мафия. Имаме чиста и свята мафия. Добре, а вие сега, ако може да кажете нещо на Васил Левски, какво бихте му казал? Ами, може да прозвучи цинично или нещо такова, обаче бих казал, че те хвърли от труда си и може би дори е умрял на празно. Пълна разруха. Питате ме защо? Ми попитайте цялия български народ и той ще ви отговори. Да. Кое е точно разрушението? Аз виждам чисти улици, хора, магазините пълни, хората купуват от магазините. А с какво купуват? С преброените стотинки. Не е така, не е така, аз виждам. Ми има хора, които купуват по 100-200 лева на едно ходене в магазина. Браво на тези хора, а ние с 200 лева за цял месец. Благодаря на премиера. Е, да, ама Васил Левски, какво общо има с това? Ами, нали той се бореше за чиста и свята народна република? А къде е тя? Защо не е чиста? Защо не е свята? Вие сега, ако можеш нещо да му кажете, какво ще му кажете? Аз не ми се иска още да отивам при него. Но той отгоре, ако ме чува, ще му кажа, че жалко за това, за което си е дал живота. Мисля, че сравнително ще бъде доволен.
все пак има известно равноправие. Българи, турци, евреи, нали са равноправни. България има своя собствена държава, управление. Има си, точно така. А преди това 500 години не е имало никво. Така е, 500 години под турско иго. Чиста и свята република имаме ли? Чак свята не може да се каже. Все пак имаме сравнително демократично управление. Вие какво бихте казал сега на Апостола на свободата, ако имате възможност да му кажете едно изречение? Бих му казал, че е един велик човек и герой. Васил Левски, ако днес беше жив, какво ще види в България? Много смях. Единственото това. Политици, корупция, лъжи, измами, друго какво да види. Ще се срамува, гаранция, 100%. Какво се срамува? Просто от начина, по който ни управляват хора, които просто не заслужават да управляват така велика държава с така голяма история като нашата. А вие какво бихте му казали сега на Васил Левски? Ако видите очи в очи. Да не живее в това време, в тази действителност в България. По-добре да си остане в неговото време. Гаранция. Би било по-чисто и по... и по-добре за него, защото много ще се срамува. Ако е в наши дни, гаранция 100%. Той е най-великият българин. Ай, уважаеми зрители, да кажа само какво е казал апостола. По-точно не апостола, ами Тефик Бей, който ръководи разпитите и потресен и възхитен от неговото достойно държание, казал: и аз, ако не бях турчин, щях да тръгна след този човек. Дано сте чули и разбрали какво говорихме днес. Дочуване, довиждане утре в 10:30.